А, това е началото. Давайте. Айде, бързо. Много си шумен. А? Много си шумен. Сигурно, чувам те. Пак ли ти, бе? В кръка беше, нали? Ударен!
Ne. Нямам топче да повече пистолет. Това беше последното ми топче пистолет. Еми. Убит съм, убит съм. Аз съм убит.
Ааа. Ма това трябваше. Това не го споделяй. Ударен. Хедшот. Е, моето очило държах.